Михаил Волович работи в научно-изследователския хидрометеорологичен институт, който започвайки от 60-те години на миналото столетие и е един от водещите институти на световната научна сцена в областта на хидрометеорологията. По различно време в този институт са работили такива видни учени като академик Виктор Антонович Бугаев, професор Джорджо Виктор Антонович, професор Михаил Ромейсович Петросянц, първият директор на института, кандидат на географските науки Николай Николаевич Оскарен, изключителен организатор на научния процес, дълго време оглавяващ хидрометеорологическата служба в Узбекистан, професор Йосиф Генрихович Грингов и доктор на географските науки Виктор Евгениевич Чуб. По-настоящем Институтът по техническите науки го ръководи Файзола Сейд Гаварович Акзамов, който за относително кратък срок създаде всички необходими условия за нормална научна дейност, позволяващи да се възстанови до някъде изгубения научен престиж на института. Михаил Горбич, вие се занимавате с атмосферна физика повече от 50 години. Разкажете, моля, какво е най-интересното във вашата наука? В атмосферната физика и метеорологията има много интересни неща. Разбира се, както и проблеми, които трябва да се решават. Най-трудният проблем, това разбира се е дългосрочната прогноза за времето. Работата е в това, че ако моделите, създадени за краткосрочна прогноза за времето, се потвърждават с точност някъде над 90%, то за дългосрочна прогноза за времето, с което вече се занимават, трябват повече от 100 години. А в какво накратко е трудността на дългосрочната прогноза? Към това и искам да стигна. Работата е в това, че краткосрочната прогноза се основава на така нареченото адиабатно приближение. Тоест, това е когато източниците, изворите на енергията може да се пренебрегнат. Тоест не е важно, що за източници са. Да, тоест разглеждат се някакви локални промени. А какво означава да се пренебрегнат източниците, изворите? Това значи, че може да се прави приблизителна краткосрочна прогноза за времето, без да се вземат предвид някакви външни фактори. Тоест, ние да допуснем правим дългосрочни прогнози за Ташкент и не вземаме предвид това, което се случва да допуснем в Самарканд, в Москва или Алма-Ата. Не, това, което се случва в Самарканд и в Москва и въобще поземното полукълбо, ако правим краткосрочна прогноза, ние го вземаме предвид. Но не вземаме предвид какво се случва на Слънцето. В това и се състои адиабатното приближение. Краткосрочната прогноза се прави за период от 1 до 3 дни. Повече от 3 дни вече се нарича средносрочна прогноза за период до 10 дни. Тоест, когато още най-общо казано работи адиабатното приближение. Но повече от 10 дни вече не можем да пренебрегваме източниците и изворите на енергия. Тоест проблемите възникват от момента, когато трябва да вземаме предвид някои външни фактори. Повече от 10 дни, месец, сезон и така нататък. Ето този проблем, той и до ден днешен не е решен. Тоест проблемът, както разбрах, е в това, че ние не познаваме напълно влиянието на същото това Слънце и на другите планети върху нашата атмосфера и климата на Земята като цяло. Това е едната страна на медала, а другата страна е в това, че ние трябва да вземаме предвид такъв брой фактори, които по принцип на днешен ден е много трудно да се вземат предвид. И в това също. Ясно. Ние говорим за климата, а можете ли да разкажете накратко какво въобще е това климат? Ето на мен като човек далеч от метеорологията и от науката като цяло.
Понятието климат е било въведено още в Древна Гърция от Гипарх от Никея. Всъщност, климат от гръцки означава наклон. Наклон на слънчевите лъчи. Възгледът за наклона, за климата като ъгъл на наклона на слънчевите лъчи, се е запазил до началото на 18 век. Тоест, ъгъл на наклона, това е когато Слънчицето свети на Южния полюс, а на Северния полюс е с по-голям наклон? Разбира се, то се намира в зависимост от положението на Слънцето. От зенитният ъгъл на Слънцето. Значи, ето в началото на 18 век Гумболдт уточнил понятието климат. Той въвел взаимодействието между океана и атмосферата. В днешно време голямо влияние и много трудове са посветени на определенето на климата. По-специално академик Монин и професор Димитрий Михайлович Сонечкин от Руския хидрометеорологичен център. Монин, той е работил в Московския институт по атмосферна физика. Те се опитваха да дадат по-точно определение за климата, но в крайна сметка всички определения за климата се свеждаха до някакво средно значение. Тоест, под климат се разбират измененията на метеорологичните величини за някакъв достатъчно дълъг период от време. От порядъка, като правило, на около 30 години. Разбират се именно някакви средни стойности на тези метеорологични величини. Има различни определения за климата. Там се въвеждат ансамблови понятия, т.е. някаква съвкупност. Но главният недостатък на всички съществуващи определения се състои в това, че всички те са лишени от количествена мярка. Ние казваме, климата се променя. Тоест, под това се подразбира някакъв вид средна стойност да допуснем на температурата. Не е важно какво се разбира под промяна. В съответствие с тези определения, които съществуват, се разбира някаква промяна в някаква си средна величина. Да кажем, на метеорологичната температура, на валежите и прочие, и прочие. Тоест, самото понятие за климат е лишено от количествени мерки. По-скоро, промяната на ето това понятие климат е лишено от количествени мерки. Тоест, ако правилно съм разбрал, като цяло климата, това е съвкупност от влиянието на Слънцето, океаните и други фактори? Да, това е цял ансамбъл от някакви субстанции, които влияят върху състоянието на климата. Но ние нямаме определение колко именно се променя климата. Няма количествена мярка, която да посочва колко много се е променил климатът у нас. Или той се намира в стационарно състояние. Най-общо казано, отговорът на този въпрос, свързан с определението климат, какво е това климатична система, го е дал в своето време Иля Пригожни, лауреат на Нобелова награда. Той не е Нобелов лауреат по химия, а по физика. Но все пак, той е основател на разработката на теорията на така наречената неравновесна термодинамика. Той доказал теорема. Съгласно тази теорема, отворената термодинамична система
е в своите стационарни състояния. В тази система производството на енергия е минимално. Всъщност, Иля Пригожин, той виси там третия, според мен. След Нютон и Козирев. Ето, третият е той. Всъщност, той дал това ръководство към определението за климата. И веднага му дал мярка. Ето защо понятието за климат аз го сформулирах последният начин. Климатична система с минимално производство на ентропия при стационарни състояния. Тоест, когато климатът не се променя, минимално производство на ентропия. Това какво е? Това може да се види много нагледно на ето тази графика. По оста Y това е производството на ентропия. Тоест, колко силно се променя климата. Да. А по оста Хикс това е времето. Това са повече от 300 години. Това производство на ентропия е според данните. Най-дългите данни от наблюденията на температурата на въздуха в Централна Англия. Тоест, тази графика ни показва, че през последните стотина години климатът много бързо се променя. Значи на ето тази графика, ето тук в синьо, с А, Б, С, Д, са показани преходните периоди. А жълтичките стълбчета, това са стационарни състояния. Тя много добре характеризира изменчивостта на климата. Ето, аз казах, за период от порядъка на повече от 300 години. Ето, например, от 1720 до 1800 година, това при Миланкович е малкият ледников период. Той тук е ясно показан. Ето, това са стационарни състояния. Нали атмосферата, това е инерционна система. То не може да се промени мигновено. Състоянието на атмосферата. Тоест, необходимо е известно време. Въз основа на теоремата на Пригожин стана възможно да се въведе мярката за изменчивост на климатичната система. И нещо повече, аз въведох единицата change. Един change се равнява на 0,001 вата на квадратен метър на килограм. Тоест, производството на ентропия по отношение на климатичната система може да се измерва в change. Тоест, мярката за измененията на самия климат, това е мярката на самата ентропия. Тоест, производство на ентропия. Не самата ентропия, а производството на ентропия. Това е различно нещо. Колкото повече ентропия се произвежда, толкова по-бързо се променя климата. Климатът в Узбекистан променя ли се? Разбира се. В какво се състои изменението на климата в Узбекистан? Изменението на климата в Узбекистан всъщност е свързано не с глобалната положителна тенденция на температурата в планетарен мащаб, а с пресъхването на Аралското море. Работата е в това, че сега, както е известно, на мястото на Аралското, на по-голямата част, да кажем така, от Аралското море, се е появила пустинята Аралгу. Това какво означава? Това значи, че климатът е станал още по-континентален. Тоест, при нас валежността е намаляла, нали? За сметка на това, че изпарението значително е намаляло. И ето, във връзка с тази аралска катастрофа, разбира се, локална, трябва да се отбележи, силни локални промени се наблюдават в Узбекистан. А това, че в последно време прашните бури станаха много, това също ли по някакъв начин е свързано с Аралско море? Това преди всичко е свързано с Аралско море. Аз още веднъж казвам, образувала се е нова пустиня, Аралкум. Това е солна пустиня. И при достатъчно ветрове,
повече от 10 метра в секунда, да кажем така, възникват естествено прашни бури. И т.е. тези ветрове, те ли ни принасят този прах от Аралско море, от Аралската пустиня до Ташкент, например? Като правило, да. При нас прашни бури от юг могат да дойдат от Туркменистан и от чуждите съседни страни. Но по отношение на локалният климат, разбира се, това е повлияло много силно. А възможно ли е и от други региони и области също да се принася прах? Защото в регионите, доколкото знам, също има суша, има проблеми с водата. Не, разбира се. Тук има пространствено-временно разпределение на прашните бури. То е доста разнообразно, но по принцип това зависи от източника. Тоест, идването на прашна буря, да кажем, в дадена точка да кажем в Ташкент, от какви фактори зависи? Зависи, значи, от синоптичната ситуация, от посоката на къде духа вятъра и естествено с каква скорост духа той и от източника. Ако на пътя, на траекторията на преноса на вятъра има някакъв източник, потенциален източник на прашни бури, то естествено, че тази прашна буря ще дойде в Ташкент, ако траекторията съвпада с посоката. А какво може да бъде източник на прашна буря? Прашните бури могат да бъдат пясъчни, солеви и така нататък. А тъй като се е образувала нова пустиня, то броят на прашните бури, те естествено са се увеличили. Сега при нас в Ташкент също е много популярно такова мнение, че въздухът силно се влошава поради това, че има много заводи и се горят въглища. Това не може да се отрича, защото пречистването на въздуха, това въобще е един от големите проблеми. Не само в Ташкент. Например, ако вземем Китай, то там също остро стои този проблем. Тоест заводите също много силно влияят, но това ли е преобладаващия фактор, който влияе на качеството на въздуха в Ташкент? Или все пак това повече от някакви прашни бури? Не. Това, разбира се, е преобладаващият фактор. Работата е в това, че прашните бури, те са единични. Тоест, те действат по-отделно, с голямо прекъсване. А това е постоянно въздействащ фактор, който полека-лека бавно замърсява въздуха и всичко това се натрупва. Тоест източникът на това, от което при нас в Ташкент постоянно се влошава качеството на въздуха с заводите и изгарянето. Да, това е антропогенният фактор. Разбира се. Още един въпрос за Ташкент. През зимата в Ташкент, доколкото помните, имаше много сняг. През моето детство също имаше много сняг. Сега то е по-малко. Защо е така? Това е свързано отново с запазването на Аралското море и с глобалното изменение. Това все пак се отразява. Тоест, преди имаше много сняг, защото го е имало изпарението от Арал и то се е разпространявало по републиката. Да, разбира се. Това е свързано именно с Аралската катастрофа. Ето, от една страна снега става по-малко, но всички казват глобално затопляне, но през тази година в много страни в Европа, в САЩ и в Русия. Ето, в Казан. Аз знам, че в Казахстан е имало много сняг. Имало е 2-метров, 3-метров. Защо се случва така, да има толкова много сняг? Аз разбрах. Глобалното затопляне по никакъв начин не изключва мразовитите и много студени зими с много сняг. Това са невзаимно изключващи се неща. Тази натрупана енергия, да кажем, през летния сезон, тя през зимния сезон се трансформира именно в същите тези снеговалежи и така нататък. Тук решаваща роля играе взаимодействието на атмосферата на океана. Тъй като топлоемкостта на водата е значително по-голяма от топлоемкостта на въздуха, то затопления в топлия период на времето океан, той в крайна сметка
Каквато енергия е погълнал, такава енергия и трябва да отдаде. Това е законът за запазване на енергията. Периода за сметка на по-голямата топлоемкост на океана, периодът на отделяне на топлина в атмосферата е от 3 до 4 месеца. Тоест, при нас сезоните се променят. Изпарението се увеличава, атмосферата получава допълнителна топлина от океана и се увеличават валежите. Това е, така да се каже, общата схема. Но тук състоянието на ядрото на Земята има голямо значение по отношение на загряването на океана. Но това вече е малко по-различна тема на разговор. Но давайте да се задълбочим и в нея. Защо океана се загрява ускорено и каква роля играе в това ядрото на Земята? Ядрото на Земята, ако говорим образно, то е диригент, диригентът на оркестъра, който се явява климатичната система. А изпълнителите в този оркестър са всички компоненти на климатичната система. Ядрото на Земята, като диригент, то управлява магнитното поле на Земята. Когато ядрото на Земята се намира, да кажем, в нормално състояние, то ние наблюдаваме нормално състояние на климатичната система. Веднага след като ядрото претърпява някакви екскурси или дисонанси, неговата промяна на състоянието, т.е. промяната на състоянието на ядрото, въздейства върху състоянието на магнитното поле на Земята. Магнитното поле на Земята от своя страна се явява определящият фактор за състоянието на климатичната система, а с промяната на ъгъла на оста на Земята се променя и скоростта на въртене на Земята, т.е. променя се продължителността на денонощията. Сега се намираме в стадии, когато изтичането на денонощието значително се ускорило. Тоест деня, като че ли започна да протича много бързо, нали? Той е станал по-кратък. Да, той е станал по-кратък, да. Съвършенно вярно. А какво означава? Че се е променила скоростта на въртене на Земята. Това означава, че заедно с скоростта на въртене на Земята се е променила общата циркулация на атмосферата, защото въздухът се понася, движението на въздуха, движението на атмосферата се понася по въртенето на Земята. Тоест, в известен смисъл са се променили синоптичните процеси. Да кажем, ако в единия случай преобладаваха зоналните процеси, то в другия случай при нас започват да преобладават меридионалните процеси. Как така са зонилни и меридионални? Зоналните са, когато, грубо казано, вятърът духа по географските широчини. Меридионални са, когато духа по меридиана. Това е когато духа от юг на север или от запад на изток ли? Да. Преобладаващият вятър. Тоест, променя се посоката. Да, посоката се променя. Това е много важно. Изключително важно е. А възможно ли е това да е причината за студа от полюсите? Разбира се. При меридионални преобладаващи посоки на вятъра към нас, разбира се, от север нахлува студена въздушна маса. Може би поради тази причина, че от полюсите нахлуват студени въздушни маси, това също да е повлияло за по-студените зими там и за повечето сняг? Работата е в това. Аз още веднъж повтарям, че на състоянието на климатичната система влияят, значи,
едни или други преобладаващи движения на атмосферата. Вярно ли е, че ледниците сега се топят отдолу нагоре? Това е факт. Това е доказан факт. Ледниците, да кажем, в Западна Антарктида се топят именно отдолу. А защо? Това е свързано точно с това, за което аз говорих. С дестабилизирането на ядрото. Промяната на състоянието на ядрото въздейства на мантията. Мантията е станала, значи, придобила е някакви допълнителни, да кажем така, възходящи движения. А мантията, това е гореща огромна маса. И там, където кората на Земята е най-тънка, мантията повдига и нагрява именно долната част на литосферата или кората на Земята. И тази топлина се предава именно в тези места, където има ледници. И затова ледниците започват да се топят отдолу, а не отгоре. Правилно ли разбрах? Поради това, че се дестабилизира самото ядро, то отделя повече топлина в мантията, та дори и още по-нагоре. Съвършенно вярно. А защо ядрото променя своето състояние? Това вече, така да се каже, е свързано с космически фактори. Какви са тези космически фактори, които влияят на ядрото на Земята? Ясно е, че това са външни фактори, които са свързани с колебанията на слънчевата активност. Това е първото. Както и с галактическото въздействие на слънчевата система като цяло и по-специално на планетите в слънчевата система. А как галактиката влияе на нашата слънчева система и на планетата? Слънчевата система по отношение на своето движение около центъра на масата на галактиката бива подлагана на различни въздействия по силата на различната плътност на струпванията на звездните обекти, на галактическите обекти. На едни места те са повече, на други по-малко и така нататък. Гравитационното въздействие естествено е различно. Ето това гравитационно въздействие и оказва влияние върху слънчевата система като цяло. По-специално на планетата Земя и на всички други планети. Защо с такава увереност може да се каже, че това е именно галактическо влияние? Защото тези промени в климатичната система, които се наблюдават на Земята, те вече са регистрирани и на други планети. Тоест причина за това може да бъде само външен фактор. Ето защо тук с увереност може да се каже, че на състоянието на ядрото на Земята влияе именно този външен галактически фактор. Тоест, нещо отвъд нашата слънчева система влияе и на Слънцето, и на Земята, и на другите планети. На слънчевата система като цяло и на съставляващите я обекти в частност. Михаил Волович, вие сте направили невероятно откритие и сте публикували в немско списание статия за това, че климатът сега се променя поради цикъл от 12 000 години. Моля, разкажете как стигнахте до този извод. Трябваше някакси да се достигне до причините, свързани с тези изменения в климатичната система, които ние наблюдаваме сега. Както е известно, в физиката има само един метод.
който безспорно доказва едно или друго предположение. Това е експерименталният метод. За сега други методи не са изобретени. Значи в метеорологията експерименталният метод се състои в какво? Той се състои в обработка на наблюдаваните данни за температура, изобщо за метеорологичните величини, да кажем, за същите тези парникови газове и така нататък. Но за да се получат, да кажем, тези същите 12 и 24 хилядогодишни цикли, е необходимо да имаме съответните времеви редове с съответната дължина на тези редове. Тоест, периоди от време. Тоест, нужни са данни. Да, за голям период от време. Такива данни има. Те са получени по данни на изотопи. Например, кислорода О18. По тези данни, значи с специални методи, се възстановява, да кажем, същата тази температура. А да уточня, изотопи от какво? От ледени ядра ли? От ледени ядра, разбира се. Или според дендрологични данни, да кажем, същите тези пръстени на дърветата и така нататък. Тоест, иначе казано, ето тези огромни дълги времеви редове, те, значи, съществуват. При обработката на тези времеви редове, въз основа на специална, да кажем така, математическа обработка, на базата на извършване на спектрален анализ, са били получени спектри на ето тези температурни колебания на въглеродния диоксид, на същия този изотоп О18 и така нататък. Тоест, как се е променял той? Да. Във всички тези спектри се проявявали точно ето тези 12 и 24 хилядогодишни цикли. Тук, т.е. откриването им не представляваше трудност. Проблемът тук е в друго. Проблемът се състои в това да се даде тълкуване на физическата природа на тези цикли. Тоест, кое ги предизвиква? Да, с какво са свързани тези периоди? Ето, в системата на нашия Млечен път, на нашата галактика и Слънчевата система. Ето тук, за сега, не може да се отговори с нещо конкретно. Има предположение. Аз мисля, че физическата природа на тези цикли да бъде дадена чрез ефирдинамиката. Аристотел, ученикът на Платон, той в своето време въвел понятието всеобхватен елемент, който той нарекал етер. Такива велики учени, като Ломоносов, Хюйгенс и Лоренц и много други. Да, съвършено вярно. В качеството си на най-главен елемент, те също приели етера. Но техните теории по-скоро са построени, ако могат да се нарекат теории. От някои от тях направихме извод. Отношението към етера, или по-точно връщането към етера, се е случило, аз бих казал, започвайки с труда на Умов. Това е руски физик. Той е бил професор в МДУ. Това е по времето на Съветския съюз. Да. Всъщност, това са първите опити за създаване на теория за етера. По-нататък, неговото учение
Продължил също много известен физик Власов. Той вече имал теоретично по-обоснован подход към този същият елемент етер. Но в някаква степен, ако може да се каже така, в повече или по-малко завършен вид, теорията е била създадена от Цуковски, а я е продължил, което е много важно, на експериментално ниво, Евгений Михайлович Авшаров. Той сега в Страва прави експерименти и показва много изключителни и интересни резултати, които като цяло, ако се обобщи, се състоят в това, че етера това е някаква субстанция, благодарение на която се случват всички взаимодействия в микросвета и макросвета. От ето тези позиции, от позициите на съществуващите експериментални данни, вероятно, може би да бъде обяснена физическата природа на ето тези 12 и 24 хилядогодишни цикли. Тоест, по какъв начин галактиката влияе на всеки 12-24 хиляди години. За сега ние не можем по никакъв начин да го обясним. 12 и около 24 хиляди години. Защото ето в геологията, например, съвсем точно е определен 26 хилядогодишният период на взаимодействие на геоложката среда, по-скоро нейното изменение. Тоест, отвъд Земята някакви. Да, т.е. трябва да се казва 12-24. Това може да се счита за някакви средни периоди, около които се случват промени. Михаил Волович, щом има цикъл от 12 и 24 хиляди години, то разкажете, моля, какво се случва по време на тези цикли? Какво всъщност се е случило по време на миналия цикъл? И какво да очакваме през следващите години? Ето тези цикли, които са били установени от реконструираните данни за температура и другите метеорологични величини, ясно показват, и ние стигнахме до това, че те са свързани с галактическо въздействие. Значи, с какво всъщност са важни тези цикли? Работата е в това, че по време на тези цикли на планетата Земя се наблюдава усилване на катастрофалните явления и увеличаване на броя на катастрофалните явления. Въобще тяхната проява. На ето този слайд точно е показана динамиката на катастрофалните явления, на които може да се види, че общият брой на катастрофите за периода от 1940 година до 2019, започвайки от 1998 година, започнал да се увеличава експоненциално. Същото може да се каже и за вулканичните изригвания. Динамиката на цунамитата, динамиката на океанското равнище, динамиката на продължителността на деня, динамиката на обхванатите от пожари площи, т.е. тези най-разрушителни катастрофални явления. Всички те, с изключение на динамиката на океанското равнище от 1998 година насам, започнаха да нарастват експоненциално. А защо именно от 1998 година? Работата е в това, че бяха установени първите промени в ядрото. Но това е наблюдаван факт.
от тук, от това няма къде да избягаш. Те започнаха от 1995 година. Но поради инертността на атмосферните процеси, голямата инертност, беше необходимо известно време, за да ескалират тези катастрофални явления, които започнаха, съдейки по тези графики от 1998 година. Аз казах, че ядрото е диригентът на оркестъра, наречен климатична система. А какво се е случило с ядрото на Земята през 1995 година? То се е изместило в посока, ако не ме лъже и паметта, според мен, в посока към Таймир. В Таймир стана някаква промяна в състоянието на ядрото. Да кажем, увеличи се количеството на излъчваното от ядрото неутрино. Това според мен не само китайски и не само японски учени са го установили. Бяха открити редица параметри, които сочеха, че ядрото от нормално състояние е преминало в аномално състояние. А това е свързано с въздействие върху магнитното поле на Земята и всички последствия, които следват от това. А какви са най-катастрофалните събития, които са се случвали в миналия цикъл преди 12 000 години или преди 24 000 години? Това са известните изригвания на вулкани. Аз, за съжаление, не им помня имената, но има няколко. В Италия? В Италия, в Индонезия и... Знаете ли, ние имаме прекрасни факти от тази Библия. Това, което е свързано с Ноевия ковчег, то е описано подробно. Точно това време се пада на 12 000 годишния цикъл. Доколкото знам, въобще в различни митологии и религии се е писало за това. Да, не, аз за това казах факт. Работата е в това, че именно в различни митологии, включително и африканските, се е описвало практически едно и също явление. Ето защо то може да се счита за факт. Тоест, рязко покачване на водата. А защо се е случило именно потоп? Какво е послужило за причина или пусков механизъм за рязкото покачване на водата? Рязкото покачване на водата изглежда е свързано с някакви много силни тектонични процеси. Това вече е геоложки аспект, който е необходим, и океанографски аспект. По-добре се обърнете към специалистите по този въпрос. Но, вероятно, това е свързано с някакви тектонически процеси, които и са довели до покачването на водата. А това, че сега магма се издига от недрата и се активизират вулканите, както разбрах, немаловажна роля в това също играе самото ядро на Земята. Немаловажна роля. В тези процеси главна роля играе състоянието на ядрото на Земята. Това е еднозначно, абсолютно. Тоест, магмата се издига към повърхността поради това, че ядрото се нагрява. Промяната на състоянието на ядрото и неговата позиция води до промяна в състоянието на мантията. Тя получава допълнителен импулс от възходящите движения и магмата започва да се издига нагоре. И по тези средноокеански
Спредим ги, топлината всъщност излиза навън. Щом последният цикъл е бил преди 12 000 години, значи сега ние вече влизаме в нов цикъл. Не, сега ние точно се намираме според някои изчисления не в 12 хилядолетен цикъл, а в 24 хилядолетен цикъл. А 24 хилядолетният цикъл, според някои данни, е по-катастрофален. Случва се с още по-катастрофални явления. В такъв случай тогава какво да очакваме от климата, от планетата като цяло през следващите години? На този въпрос е много трудно да се отговори. И аз ще кажа защо. Ето в какво е работата. Целият проблем се състои в това: преминали ли сме пиковата точка на този 24 хилядолетен цикъл или не? Ако не сме я преминали, значи не сме стигнали до пика. Значи трябва да очакваме още по-силни катастрофални явления. Какви, например? По-интензивни, да кажем, вулкани с по-голям магнитуд. И още маса всякакви неща. Същите тези цунамита и така нататък. При такива сценарии тогава възможни ли са изригвания на супервулкани? Много е вероятно. Нещо повече. Вероятността от изригвания на супервулкани в сегашния цикъл на Слънчевата система, тази вероятност много силно се е увеличила. С какво са страшни ето тези изригвания на супервулкани в океана, например? Нали супервулканите не изригват по обичайния начин, както е при обикновен вулкан? Те избухват. А защо избухват? Защото ако налеете вода във вана и там изсипете на горещено желязо, то няма да изтине, то шупти, както обикновено се случва. То ще се взриви. Ето, с това са страшни супервулканите. Ако не дай си Боже, да кажем, същата тази Марианска падина, ето това място, значи, бъде пробито от магмата, то ще се случи експлозия, съизмерима с стотици термоядрени бомби. Тоест, ако не и с хиляди, а може би и повече, защото е нужно да се направят оценки, но това е планетарна катастрофа. А до какво може да доведе тя? Тя може да доведе до изчезването на всичко живо на Земята. Тоест, Земята може да стане втори Марс? Да. Съвършено вярно. А вярно ли е, че сега се увеличава сеизмичността по цялата планета? Земетресенията стават повече. Да, това е факт. Броят на земетресенията се е увеличил няколко пъти. По експонента. Броят на земетресенията се е увеличил по експонента. И най-главното, техният магнитуд също се е увеличил. Ето какво се случва. А защо именно се увеличава експоненциално? Не линейно, а именно експоненциално. За сметка на увеличаването на броя и това, че времето между едните и другите земетресения е много малко, затова и се увеличават експоненциално. А как времето между земетресения влияе на увеличаването им? Ако на единица дължина построите 5, нанесете 5 земетресения,
и нанесете 125 земетресения, то броят ще се променя не линейно, а експоненциално. Тоест, колкото повече земетресения се случват, толкова повече условия има за появата на нови земетресения. По принцип това не е изключено, разбира се. Разбира се, едните предизвикват други, това не е изключено. Но експонентите не са свързани с това. Експонентите са свързани именно с техният брой, че техният брой се увеличава, но се увеличава не линейно, а именно експоненциално. А защо тогава броят им се увеличава експоненциално? Точно поради влиянието на някакъв външен фактор, който влияе на ядрото, а ядрото е променливо и е променило своето нормално състояние. Тоест, настъпила е промяна в цялата физическа система. И всичко това, всички тези промени точно и водят до промяна в броя на катастрофалните явления. Тоест, може ли да се каже, че ето това външно въздействие става все по-голямо и по-голямо, влиянието върху ядрото става все по-голямо и по-голямо и с всяка изминала година? Не може да се каже така. Външното въздействие е едно, но Слънчевата система сега се движи по траекторията си в такова място, където галактическото въздействие е най-силно. Ето това най-силно галактическо въздействие, въздействието върху ядрото, в дадения случай Земята, и води до тези катастрофални явления, които значително се увеличават. Именно по тази причина. Говорейки за тези цикли и за въртението на Слънчевата система около центъра на масите на галактиките, ние знаем, че едно завъртане на Слънчевата система около галактиката става за повече от 200 милиона години, а цикълът е около 12 и 24 хиляди години. Защо е така? Какво значи защо е така? Работата е в това, че периодът на въртене на Слънчевата система около центъра на галактиката, или както го наричат скитника, е около 250 милиона години. Там са различни, ето, 200 милиона години и така нататък, но това не е важно. Ние нали говорим за състоянието на Слънчевата система. За това, къде се намира нейната траектория в дадения момент. В този момент от време, Слънчевата система се намира в областта на ръкава Орион. Ето, при преминаване през ръкава Орион, Слънчевата система изпитва ето тези цикли, за които говорим. Михаил Волович, моля, разкажете с какво са свързани наблюдаваните климатични промени, които се случват на планетата? Значи, какво се случва? Има въздействие върху ядрото на Земята. При промяна на нормалното състояние на ядрото на Земята се случва, значи, преди всичко промяна в магнитното поле на Земята. Всички тези процеси влияят на състоянието на движението на мантията. Мантията един вид получава допълнителен импулс от възходящите движения. Случва се издигане на магмата и излизане на топлина чрез средноокеанския спрединг. Какво означава това? Това означава, че в крайна сметка, в веригата на причинно-следствените връзки, последното звено се явява климатичната система, която влияе на отделянето на допълнителна топлина.
В резултат на трансформацията на климатичната система, всъщност, ние виждаме нейната трансформация в увеличения брой на същите тези катастрофални явления, с които ние и започнахме. Причинно-следствените връзки, определящи промените в климата на планетата, космическите фактори и ядрото на Земята. Ето, ядрото на Земята, мантията и геотермалната топлина, която се увеличава за сметка на възходящите движения на мантията и се издига. Подводните супервулкани. Те се активират по време на дисонанс на ядрото. А геотермалната топлина, тя преди всичко къде излиза? Ето, средноокеанските спрединги. Те са показани ето тук. И там, където кората на Земята е най-тънка, ето, Марианската падина. От мантията до океанска кора, това е най-тънкото място. Там, според мен, са останали 5 км да се пробие мантията. Ако не дай Боже се случи, това вече е свързано не само с катастрофално явление. Това вече е катастрофално явление по отношение на цялата планета. Разбира се, разбира се. Като се има предвид всичко това, което вие казахте по-рано за климата и за въздействието на ядрото, въпросът е, какво да правим и какъв изход виждате вие от всичко това? Изходът може да е и трябва да бъде само един. Първо, трябва да се промени отношението към причината за изменението на климата, а именно да се промени отношението към антропогенната причина за неговото затопляне. Това е дълбоко погрешна представа. А какъв трябва да бъде изходът? Учените от цял свят трябва да се обединят и да търсят възможности, ако има такива, да се повлияе върху случващите се процеси. Аз честно не виждам такива възможности, защото всичко, което е свързано с външни фактори, това практически е непостижимо. Но поне да се разбере какво в действителност се случва, това трябва да се направи. А това е възможно да се направи само по един начин, чрез обединяване на усилията на всички учени по света. В общи линии това е всичко. Много ви благодаря, Михаил Волович. Бих искал да изразя благодарност от името на всички наши зрители и изобщо на цялото човечество за огромния ви фундаментален труд и новия поглед върху причините за изменението на климата. Благодаря. Но главното все пак е това, което казах. Това е обединението на усилията на всички учени. Еднозначно.